Очевидно е, че парламентът е в много дълбока криза, бих казал, цялото политическо развитие на страната е блокирано. То е блокирано, защото задкулисните договорки при затворени врати не могат да дадат решение. И това се видя. Три опита и трите ялови. В момента да продължим да търсим решение при затворени врати, според мен много ясно се очерта и в зала вчера, че едва ли ще доведе до нещо разумно и нормално. Единственият начин да се намери решение е да започнем да си говорим пред очите на целия български народ, за да няма нищо скрито покрито. Когато си говорим пред очите на целия български народ, можем да започнем с какъв председател на Народното събрание искаме. Например, някой, който има опит като председател или зам-председател или юрист, за да не трябва да се учи в движение на този парламент, който най-вероятно ще е кратък. Например, някой, който има високо обществено доверие, за да не бъде атакуван от различните партии. Например, да приемем процес, в който партия да не номинира собствените си кандидати, защото видяхме, че нито един от тях не може да събере мнозинство, а да каже като първа конструктивна стъпка един или двама човека в други парламентарни групи, които според тях отговарят на такива критерии и могат да бъдат председател на Народното събрание. Като първа стъпка за търсене на някакъв мост. Но това не може да се случи при затворени врати. Това е процес, който трябва да се случи пред очите на цялото българско общество. Дали в зала, дали в тази зала, няма никакво значение. Но той трябва да се случи с хората, които реално вземат решенията. И тези хора трябва да са в залата, където тези решения се вземат. И те трябва да говорят пред очите на всички. А не да си говорим от трибунки, през медии, кой какво казал, кой какво не казал и така нататък. Видя се, че нормалният процес в зала не произведе резултат. Видя се, че нормалният процес извън зала, председателския съвет, също не произведе резултат. Това, което казахме и долу, когато отправихме поканата, трябва да започне процес, в който партиите да могат да си говорят, а не да говорят на своите избиратели от трибуната на Народното събрание. И този процес трябва да е публичен, тъй като нито обществото вярва на политиците, нито те вярват един на друг. Единственото лечение за тази липса на доверие е прозрачност и публичност. Това, че има партии, които много дълги години са решавали тези процеси при затворени врати, според нас ни доведе до текущата патова ситуация. Виждате, ние оттеглихме нашия кандидат и въпреки това нито кандидата на ГЕРБ, нито кандидата на ДПС, нито кандидата на БСП, нито кандидата на Възраждане успя да събере мнозинство. Очевидно, задкулисни договорки при затворени врати не могат да произведат мнозинство. Това е много добре и оздравително за България. Първо трябва да има съгласие по процеса, трябва да има съгласие, че ще вървим в такава посока, след което трябва да обсъдим парламентарната група, ако има такъв процес, в зависимост от другите критерии, които ще бъдат заложени за председател. Това, което казах в началото, според нас е необходимо да е бил председател или заместник председател или юрист. Част от колегите може да не се съгласят. Това сменя и хората, които могат да бъдат номинирани. Затова първо трябва да започне разговор за процес, за какъв човек търсим за председател на Народното събрание. След като този разговор завърши и си стиснем ръцете, кажем да, търсим такъв човек, съгласни сме на такъв процес, вече можем да отидем към номинации от там да се види коя кандидатура ще събере наистина. Аз бих казал, в така създалата се ситуация трябва да търси 240 гласа даже, за да се излезе от конституционната криза, която сме в момента. Трябва да започне разговор, но тъй като недоверието, което е натрупано и действията, които са направени през годините, са толкова тежки, това може да стане само при пълна прозрачност пред очите на всички български граждани. Най-вероятното развитие на ситуацията е
излизат двама човека да се скарат от едната страна, двама човека да се скарат от другата страна и целият процес е миниран. В лидерски формат, който може да се взема решение, има възможност този процес да се развие, а не да стане в, как да кажа, скандалджийство от пазарски тип.